YouTube, аз съм BoyFTL и сега снимам на CSGO и с мен е GameDuctionsBG. И сега почвам. Айде. Окей, терорист. Така. Така. Да. Добре, хванах асистенция и умрях. Но... Какъв е живот? То такава ли? Това не ми харесва. Може. Рамбо Дер Геймър. Не можем так. О, 3 на 2. О, 2 на 2. Къде е тази кофа с мода? Не, измервам се. Кофе. О, банста. Така. Добре, кофата ли ми се губи? Останата кофа. The fuck? Whoa.
Добре, отново асистенция. Асистенция хвана. Асистенция ли хвана? Да. GG. 0-2-2 съм. 0-2-2. Да. Не, О, взех. О, аук. С скин. Четирима на един сме. Мами. Да, фак. Трябва да пресмотрим. Добре, тая вратаря се. О, да, 0-3-3 съм направил. няма нищо. Ако ме насоли. О, трябва да си инсталирам нов фотошоп. Не се види. И отново хванах асистенция. Днесният ден на асистенция. Днесният ден на асистентите. Е, GG. GG. Озона е мишката на Razer. 100 лева точно. Чакай ще иде до Озон БГ да видя за слушалки на Razer как е. Скуп ще направим боксинг. Воу. Бати да мишка на Razer, що е 160 лева. Те са скъпи продуктите на Razer, къдеки. Ама бая. Панда стая. Две асистенции. Наведнъж. Да. Мани. Пак асистенции, май. Голем хакер. Да. И съм на 34 хилт. Дей. Колко асистенции? Баща ми кажи като цък неща. 6. Не ми става лошо. Аспирин. Не, още. Все още. Искам аветенце. О. Да. Тия ме емката смотана. Това е гласът На България. Ще идваме да пеем. Това е гласът на Унгария. Е, да, ще идваме да пеем. В гласът на Унгария. Това е гласът на Америка.
Мали, те са си взеха летенцата. Те са ги разцепи. Така, нали, още не. Айде, ще се пуснем CSGO. Да поръстъка малко стрела, да си начкам и да съднеш и да спеш. Много няма никой. Хайде около. Хайде, около. Искам бомба. Ще лесниш ли да такова, да играме? Това е матчпоинт. Ако биеме... Как матчпоинт да бъде? Последна врътка. Врътка. Златен гол. Да. Златна врътка обаче. Абе, кани изключена. Банди, кани се чуем дали почна да снимам. После инвентирането голямо... О, взех бомбата! Кефите. Да, искам да спечелям звездичка. Мали, нека ме обстрелва. Добре, после ще играм на двамата. След като свършиш, тук ще бъде около половин час. Като за първият това. Мама ти! Да, аз не съм уже. Аз съм 064, да! Мама ти. Нали имаш 6 асистенции. Да! Но никой нямаше асистенции. Да, всеки има по 4, по 1, по 0. И некъв е 16-4-7. Аре да лефтвам ли? Типа, я там се знах, добре бе, аз сега ще лефнем това. Аре малко да подсъкаме. Да гаси клипчето. Ето колко минути е снимал. Не знам. Не е черен. FPS-ът ти къв е? 120. Няма къв цвят смисъл. Червен. Значи снимаш. Айде инвайтвам те. Хой пичой, що не си. Добре, давайте. Дай, пращай. Гол. Си връжен на Германия на ръката. Аре, почваме матча. Супер. Антуан Дю Сент Ексюпер. Мали, не че ти оклипче, ще се забравиш. Казвам ми. Аре, омага. Пусна мене. Аз съм ми... Хората ще го видят най-вече. Да. Ютубърчета. Да. Ютуборите. Единица, влизаме единица, вътре си. Бързо влез на загрявката, виж. Вътре ли си? Но починава матча. О, той ми рейдж. Аре, малко да подсъкаме. Да подсъкаме тук малко. О, това малко тъпичък. Омага. Форт... Тук сме се насъбрали всичките цивилни. Мали, то дали ръчна. Вече има някакъв с скилл. Не, поправя. Майко. Уоу. Бахте го записта. Мали, то направи нещо като квадракил. Колко кил направи? 4. Наведнъж. Да. Майко. С Дейзърт. Айде и още един. 5-0 обаче. Глеса. Хетка, глеса. Уоу. Най-накрая умрето. О, фанах асистенция. И съм на 4-то место.
А? Аз съм 0-1. Ти жив ли си, бе? Не. Браво, бе. То. Оня баце 6-0-1. Бате. Наша ли? Оня другия. Нашия 4-1-0 нашия. Тук ще си така. О, мене е бомбата. Ти на Верно къде ли? тръгваш, да? Ела, лови. Чакай, ти къде си? Ето се, ай. Ай! Ох! Я там няма гранат. Бате гадното. Къде си бе? На яглите. Скалабата. Аре, Ей! Мани! Баци ли се поши? То как да е? то с някакъв снайпер. Черна вода. Бати, я ти е скин черна вода. Ще умреш. Знам. Само те тук, ако се покажеш надясно, Но и умираш. от него иде. Ого. Браво. Обаче, ама, умира. Браво. Иде ли още един от лево? Не, не. Гледай на тап в картата. Майко! Идват. Сам съм. Откъде Верно. идват? Отпреде. Те са идва. Идва. Ето го. Е, ти ми викаш отпреде! Е, Ти ми викаш отпреде, но не отпреде. Дойде ми отстрани, Боби. Е! 2 от 2, заради тебе. заради мен. Също. Майката ти. Опа. Когато толкова бързо умрехте, бе. Мама ти. Майко, тебе те не солиха. Окса. Ето ми ножката. За тебе. Да, точно, става ли. Отстрани. Да, ето тука. Бега. Али, сам си. Мани! Вътре Да. целият ми отбор. Да, на 12 хелт. Еми гъзу. Аз съм правил рест. Айде. Махулка. То мак за това го не обичам, защото те са. О, фаралет, бе. Не бе. Искам да им пусна дъст, бе. Ахой, пичой. Join. Аре. Let's roll. Ай. Започваме двойка, аре единица, или? Добре, айде. Макар че... Айде, не мога да влезем контратерористи. Влезе единица. А, не, влезнах.
Ела бързо го виж. Имаш ли го? Къде? Я пъна го не взе. Па. Виж. Друг път, пичуи. Айде на ярд. А той пичу. Здравейте, пичуи. Али! Те ме не солиха да не се не види. Майко, колко хора са! Майко, на 53 съм. Майко. Пичу. На 7. Хетка през стената. Браво, ама аз на 7. Май ги прочистихме, или? Да, и аз останах и без патрони. Бозашка им работа, бе, да Да. се види. Аре, нали са и останали двама. Пътуки смятам. Пичуи! Оу! О! Имам звездичка. Да, бе. Не. Имаш. Е, Как се кефи? бия зверо, мат. Аз съм бъл. Опа! Иде, как се давате. Като аванско. О, мага. Гледай, стреля ми оръжието без да съм го карал. Без да си го карал. Ти какво му казваш? Айде стреляй. Без да съм цъкал мишката у мен. Си у мен има момент, си у мен има момент. Море ви къде, да ти ми стреле. Али! Идат отдолу. О, имам... Значка ли какво беше там? Асистент. Отдолу са Боби. И отдолу идват. И къде си? Некъде съм се. Къде си, бе? Турчин. Турчин. Айде, микреле. Да ти ме емката. Къде? Ей, вау! Нещастник. Какво? Къде? Ти жив ли си? Да, къде? На Б. Ще да идва някакъв. Уф, майко, гледай как бой. Оп, то не може. Браво, бе. То нямаше патрони. Мама се хваси за калашника. Де си някакъв? Крале. 100 парички ми не стигат за шибаната МК. Айде, аз съм ярд. Окей. Я потръгнах Б. Аз съм Б. Аз съм ярд. Една там е пълна със сила. No chance for life. Дейдей, англичанина. Хванах хилч? Да, бе, да. Не, бе, не. Да, бе, да. Аз съм 1-1-2, а ти си 1-1-2 и си по-пред мене. С лист. Ага. Не, честно. Честно е. Аз тук фащам 15 кила яйде. Ага. 19 звездички. Вчера скина 15 оръжия. Ей, мой! Накрая ти да си жив, бе. Хел, бе, омага. Къде са? На Б. На Б. Да, има някакъв. Ти там ли умра? Да. Те е на ярд. По-точно. Сега къде са? Б. Трима ли са на Б? Два. Къде точно на Б? На Б, къде мога да са на Б, къде се залага бомбата? Нема ги на Б, като гледам. Ягле го, бе! От телесните са убили. Обезвредете бомбата, ето го. Ще ти нацепи хетката. Ебал съм ума. Ки гръмне.
Аре бе, едно с едно. Гледай Влеза. него. Майко, то е много флегматичен бе. Е, Майко. Те са емката. аз съм ярд. Аре и аз. Искам да спечела скин на емката или на АВП. Майко! The fuck. Бе! Мали, ние ми бихме под половината играч. Аз нас да няма никой дет на още. Майко, още двама избихме. GG бе. Добри сме. Избиха ни един. Я е года, няма не видим. Майко! То направи трипъл кил бац. Мали! Верно. Мен това ще страх, я няма се покам. Леле, ликвидирайте отбор един по един. Ама гледай са, бе. Нямам 5 на 4 идват. Колко са? Зависи, ярта не знам къде са. Ярта. Влизай напреде. Влизайте. Къде? Влизай. Влизай, но да не умрем. Няма го. Къде са? Не знам. Гледай на картата. Техната май база с. Не. И аз тук играм като духче. Оп! Опа! Моля ми кажеш къде си? Не мога да намерим. Цъкай, абе цъкай. Да ги Има гледам. един на Б. Има един на Б, Бози. Къде Бози? До надредати ладата. Не задам и младата вика. Айде то път Б. Дайде. Гледай колко хора сме на багаз. Те са изчакам. Мали, они са нафармени даблкил. Вече двама от тях са ликвидирани. Трима от тях са ликвидирани, отпаза никой. Ти бъли си? Да. Мали, бате, дали тази въртка ще завърши без никой наш ликвидиран играч? Не ми е интересно това. И аз ще се ликвидира. Не бе. Дай. Айде още двама. Трима. Да, ако тази въртка завърши по този начин, бате, ще се ми бати. Ще бати щастливец. Се спукам от смех. Един остана, двама останаха. Ма аз съм на едно. Бързи. Майко мила, бате. Тази въртка завърши без никой от нас да садне. Да детне, бе. Бати якото. Имам приз АВП-то, много се видим. Айде пак Б. Айде, това Мани то почва да си фарми 2 кила вече. И то пак с хет. Да, това оръжие ти казвам къде ти имаш скин на него много яко. Да, не оръжаш, бе. Опа, тира да дай, тара да дай, тара да дай. Ета вече вратко умряха. Бая яко. Де е това ми? Да фак! Къде са? До базата малко по-напред.
О! Да, ще умрат на такъв ден. Ей, Айде, Ярд. чакай. Ярд ли си? Отивам. Ма, Алина, зак я файн кила фанага. Квадратура. Мали, то направо съм го залепил. Хъй, маня, не така. Взех си ява. А не, това не явата, бе, си се взема ръж. Айде. Но един човек. Ама къде? На Б, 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 Б. На Б, Б, Б. Б. Пусни бомбата, бе. Уф, то получи. Това ли бихме? Ама аз искам с такова. Але може да си вземем бързия снайпер. Айде ще спасявам още на вратка и си го вземам. Айде бъл този път. Чекай са. Мали, АВП, дропна АВП. Yes! Yes! Диши АВП. Айде, играш ли ба? И аз съм за тебе. Дай. И аз стрелям на произвол на съдбата. Образована съдбата. Къде си, бе? Напред отидал вече. Много ли? Да. Тия според мен знаеш къде са ярци. Мали там бъде някакъв от техните САП. Да ти еба майка, тази даже това не е САВП, меки, има къде аз съм САВП. Да се на видео вода. Да, негър! Само ще Да се на видео вода, че ти още снимаш ли? Да. Сега свърши играта. Аре то Павла, Кюби и Цепс, някакъв терорист си е от техната база. От техната база, ама бози със снайпер. Ало, няма, взимам си бързия снайпер вече, аз не искам да го теснам. О, да, бързия снайпер. Скар 20, нали? О, да. О, да. О, да. Страх ме да се покам да не умрем. И аз затова отивам ярд. Не, че там няма да умрем, да я умрем. Умря ли? Не ме страх искам да намерям такива жестоко яки оръжия. Добре, моя. О, убих някакъв. С едно патронче, баци. Вярно ли си един патрон губи? Да, укорема, бат. Баци, и он Ти припадна. умре ли? Не. Къде си да се видим? Отивам към А. Той е долния път. Али, бот! Умрех с оръжието, бе. Вярно е? Тук доле бози. Его е. Искам сега. Бихме, Нищо. и аз нищо не печеля. Добре, хора. Това е CSGO. Да. Добре, довиждане.